Здравей, България! Сега по сигнал, който получихме, родители на 6-годишно дете твърдят, че им е отказан прием в болницата в Кюстендил. Те потърсили помощ, след като състоянието на детето било тревожно, но дежурният екип им обяснил, че няма как да приемат детето в отделението. От лечебното заведение обясниха, че нямат работещо инфекциозно отделение и заради риск от разпространение на зараза в детското отделение, са решили да пренасочат семейството към друга болница, и то в по-малък град, в Дупница. Какъв точно е случая, ще ни обясни сега Антон Чавдаров. Добро утро! Здравей, Тони! Здравейте, добро утро. Ние се намираме пред многопрофилната болница в Кюстендил. Заедно с бащата на детето Даниел Ралчев сме. Ще чуем първо от него какво се е случило в съботния ден. След това ще видим и чуем и позицията на болницата в Кюстендил. Господин Ралчев, добро утро. Първо, как е вашия син и какво се случи в съботния ден? Синът ми вече е изписан в по-добро здравословно състояние. Още е доста безжизнен и безсилен. Изписан от Пирогов. Изписан от болница Пирогов на домашно лечение с контролни прегледи, които се случват един по два седмицата. Вече по-добре. Какво вече обаче по-добре се случи в събот? Предисторията е срещу четвъртък, срещу петък през нощта. Детето започва да повръща и се оплаква от силни болки в корема. Това се случва в ранната сутрин, 3.30 на 15-ти. Жена ми взима детето, идва в спешен център в болницата. Оттам детето веднага е пренасочено към детско отделение в болницата. Прегледано, назначени медикаменти и върнато за домашно лечение. През деня сме посетили личния лекар на детето, който и той прегледа детето. Каза, че медикаментите са правилни. Да продължиме, нали, да даваме тези лекарства. През деня обаче детето продължава да се влошава, започва високо дигане на температура, обилно повръщане, дават му се медикаментите, но той не може да ги поглъща и да ги приема. Идвате тук? Идваме тук в събота на обяд. Детето видимо обезводнено, с слепени устни побелели, носейки го на ръце. Идваме в спешен център. Директно ни пращат към детско отделение. Детско отделение, след като разбраха какви са симптомите на детето, ни казаха директно, че ние трябва да тръгнем към друг град, град Дупница, за друга болница, тъй като болницата в град Кюстендил няма инфекциозно отделение. Нито бяхме насочени конкретно към коя болница, нито нищо. Те са две в Дупница, да уточним. Аз не ги знам, не ми се е случвало. Казаха ви в Дупница, в болница? Да, в град Дупница, в инфекциозно отделение. Кое е това инфекциозно отделение, не знам. Взех си детето моменталически, то, пак казвам, носейки го на ръце, безжизнено, смисъл нито може да си дигне ръчичка, краченце или каквото и да е, само се оплаква от болки в корема, висока температура. И тръгнахме за град Дупница. По пътя с жена ми направихме опит да намерим някакви телефонни номера на болници в Дупница, да се свържеме, да видим конкретно към коя болница трябва да отидеме и да заеме дали ще ни чакат и дали има такова инфекциозно отделение. Намерихме някакви телефонни номера, не успяхме да се свържеме, никой не ни вдигна телефоните. Стационарни телефони сте звънили? Стационарни, да. И взех решение да тръгна към София и по-конкретно към болница Пирогов. Тръгнахме към София, на входа на Владая имаше патрулен автомобил. Спрях при него, помолих го да бъда, обясних какъв е случай, че идваме от болницата в Кюстендил. Помолих служителите на реда, ако може да бъда ескортиран до болница Пирогов, тъй като трафика беше много тежък и много засилен. Служителите на реда веднага се отзоваха, застанаха, нали, пред нас, карайки пред нас на звуков и светлинен сигнал. Ние стигнахме много бързо до болница Пирогов. Прегледано ли беше детето тук в Кюстендил, според вас? Не както трябва. Какво означава не както трябва? Според мен детето първоначално не беше прегледано, тъй като се казаха симптомите, които оплакванията на детето. Директно на нас ни се заяви без никакъв преглед, че детето трябва да тръгне за Дупница за инфекциозно отделение. Без да се бъде извършен абсолютно никакъв преглед. Това беше първото нещо, което се случи. Първо ви казва да тръгнете за Дупница, след това се прави преглед, да, така ли? Да, да. Добре, нека сега видим всъщност и какво обясниха от болницата в Кюстендил за този случай. Минал е през спешно приемно, където веднага е бил насочен за детско отделение и поради факта, че детето има многократни диерични изхождания, докторката се е съмнявала за
вирусна инфекция, която е неуточнения. Болницата от 2019 година няма инфекциозно отделение, закрито е. И такова дете, ако бъде прието в отделението, има голяма опасност и вероятност да пламне инфекция вирусна в самото отделение и всички, които са лежащо болни в отделението, да бъдат заразени. Това са заболявания, които не са уточнени и при които вземането на проби, излизането на резултатите трябва от 3 до 5 дни. Това означава, че тези хора, които са с такова неуточнено инфекциозно заболяване, трябва да пролежат до 3 до 5 дни. А представете ли си това да стане в детско отделение, където постоянно имаме болни деца и да пламне една инфекция? Докторката ги е насочила и е разговаряла с общинска болница град Дупница, където имат инфекциозно отделение. Разговаряла е, те са очаквали да приемат детето. Не, отказан преглед категорично няма. Сериозен риск от зараза. Това е причината, поради която детето не е било прието. В крайна сметка, стана ли ясно какво е заболяването? Така казвах от тук, нали, че понеже няма инфекциозно отделение, затова ни препращат, без да бъде прегледано детето. Аз нося епикризата от болница Пирогов на детето. Заболяването е неинфекциозно. Това е становището на болница Пирогов. Нямало е как да бъде установено на място, обаче, казват тук болницата. Това вече не знам. След като е здравно лечебно заведение и случая се води спешен. Във всички документи, които ние имаме, случая пише, че е спешен. След като случая е спешен и болницата не може да направи нищо по въпроса, защо не се осигурява медицински транспорт с медицинско лице до следващото здравно заведение, а трябва ние като родители и като общество сами да се бориме, да нарушаваме законите и за движение по пътищата, защото аз със сигурност съм нарушил закона за движение по пътищата, с риск да пострадат и други хора, сами да си транспортираме нашите деца до следващото лечебно здравно заведение. Добре, благодаря ви. Само ще кажа, че от болницата съобщиха, че търсят начин и вече са го намерили да бъде открито инфекциозно отделение тук в лечебното заведение, така че такива случаи, като този, за който разказахме, в крайна сметка, ако е възможно, да не се повтарят. Благодарим ти. Наистина не знам какво е съответното ниво на компетентност на едната болница в по-големия град Кюстендил, че там да нямат изискване да поддържат такова отделение, пък в Дупница се оказва, че има. Това е големия проблем с нашето здравеопазване за пътеките. Кой тип лечения са добре финансирани и поддържани и налични, къде пътеките са до степен да нямаме определен вид отделения, като например инфекциозни? Да, но скоро да има, както са казали наистина в болницата в Кюстендил, защото знаем малките деца колко бързо се обезводняват. Това може да бъде живото застрашаващо състояние наистина. Сега